Откровението на Йоан, 14 глава. И видях, и ето, агнецът стоеше на хълма Сион, и с него 144 000, които носеха неговото име и името на неговия отец, написано на челата им. И чух глас от небето, като глас от много води и като глас от гръм. И гласът, който чух, беше като глас на свирачи, които свиреха с арфите си. Те пееха като че ли нова песен пред престола и пред четирите живи същества и старейшините. И никой не можеше да научи песента, освен 144 000, които са били изкупени от земята. Те са онези, които не са се осквернили с жени, защото са целомъдрени. Те са, които следват агнеца, където и да отива. Те са били изкупени измежду човеците като първи плодове на Бога и на агнеца. И в устата им няма лъжа. Те са непорочни. И видях друг ангел, че летеше сред небето, който имаше вечното благовестие, за да прогласява на обитаващите по земята и на всеки народ, племе, език и хора. Той каза с силен глас: «Бойте се от Бога и му въздайте слава, защото настана часът, когато Той ще съди, и се поклонете на Този, който е направил небето и земята, морето и водните извори». И един друг ангел, втори, следваше отзад и казваше: «Падна! Падна великият Вавилон, който напои всички народи от виното на своето разпалено блудстване!» И друг, трети ангел, вървеше след тях и казваше със силен глас: «Ако някой се поклони на звяра и на неговия образ и приеме белек на челото си или на ръката си, той ще пие от виното на Божия гняв, което е приготвено чисто в чашата на гнева му, и ще бъде мъчен с огън и жупел пред святите ангели и пред агнеца. И димът от тяхното мъчение ще се издига до вечни векове. И онези, които се покланят на звяра и образа му, няма да имат отдих нито денем, нито нощем, нито кой да е, който приема белега на името му. Тук е нужно търпението на светиите, на тези, които пазят Божиите заповеди и вярата в Исус».